София ТВ и предаването Артист. Наш гост е Стефан Петков, който е артист-солист в музикалния театър и е вече 9 години на сцена. И сега ще ни сподели кога изкуството е станало част от живота му. Кога разбра, че искаш да занимаваш с този вид изкуство? Моето семейство, дядо ми беше оперен певец, леля ми балерина, баща ми беше художник. Аз всъщност не съм имал някакъв афинитет към нито едно от трите изкуства. Дори смятах да се занимавам с медицина или биология, но в един момент, понеже от малък съм ходил на представления в операта, гледал съм много, да не кажа, че съм израснал почти там. И в един момент, когато бях на 16 години някъде, аз определено реших, че с това ще се занимавам и започнах да следвам този път. Аз всъщност не знаех дали имам данните за това, дали изобщо ще ставам за това нещо. Мен това не ме интересуваше. Аз бях абсолютно сигурен, че с това ще се занимавам. Но в един момент, аз почнах, нали, да се съмнявам и викам, чакай сега, трябва да ще кандидатствам и медицина. Ако не ме приемат в академията, аз, нали, ще да отида така. Те взеха, че ме приеха и оттам нататък вече живота ми тръгна в съвсем друго русло. Приятно за мен и така. Постъпих в музикалното училище преди това. Завърших с пеене. После в музикалната академия също с пеене започнах. Междувременно аз свиря на пиано. И така. Завърших 2006 година и постъпих като артист-солист. Имаше конкурс в оперетата. Всъщност аз никога не съм си представил, че ще се занимавам с оперета. Аз винаги мислех, че ще бъда оперен певец. Всички така, когато всички оперни певци мислят, че, нали, операта така, пък оперетата иначе. Оперетата е едно много трудно изкуство, с което аз се сблъсках, нали, и ми остана така голямата любов в оперетата. Не, че не пея опера, не, че не мога да пея опера, не мога да играя в такива спектакли, просто оперетата съдържа много жанрове в едно и е много по-колоритно, много по-живо е, много по-достъпно до хората е това изкуство. Успяваш ли емоцията, която взимаш, когато си на сцената, да я предадеш сред близките ти хора, сред окръжението ти? Значи емоцията на сцената аз се раздавам. Давам я. В живота може би съм по обратното на това. По-пестелив съм. Малко понякога съм студен. Много мои близки ми казват, че съм студен, че съм не знам си какъв и така нататък. Но аз всичко преживявам вътре в себе си всъщност. Всъщност това е разликата между сцената и живота. Моя живот. Така. Старая се да бъда по-топъл, да бъда по... Но моите близки ми казват, че съм студент. Това е. Но пък на сцената е обратното. Но на сцената, да. Дори малко повече емоции, малко повече. Така, човек трябва, може би, на сцената да балансира те неща, защото не е много хубаво с много емоция, но пък не е хубаво без емоция, защото тя няма да достигне това, което правиш до публиката. То няма как да достигне, ако няма емоция, ако няма част от теб. Да. С какво се занимаваш в момента? В момента ще бъде концертно изпълнение на една прекрасна оперета от Франц Лехар, Паганини. Концертно изпълнение ще бъде. Музиката е невероятна. Предизвикателството е още по-голямо за мен лично. Защото Лехар се сравнява с Пучини и по трудност, и по стил, и по всичко, и по страстите, които има в тази музика. Безумно красива е, безумно колоритни персонажите са. С това се занимавам. И мисля, че на 29-ти
да не излъжа точно датата, ще бъде това представяне на Лехар Паганини. Иначе участваше в много от оперетите в музикалния театър? Да, аз участвам в... т.е. аз и участвах и участвам в репертуара на музикалния театър. Изиграл съм доста неща, за което съм много благодарен за това. И за което съм благодарен също, че съм играл и субретни роли, и герои. И изобщо това е много полезно за един артист. Развивате, да. Обогатявате. Роли други, освен тези в музикалния театър преди? Освен в музикалния, тук в музикалния театър. Може и в музикалния, и преди, може да се върнем да. Назад да погледнем в миналото. Значи аз доста съм пял в Сърбия. Имал съм участия. По-скоро с кантатно-ориториални произведения. Реквием Моцарт, Русини и така нататък. Няма сега да ги изброявам. И също така гледам да също да участвам в оперни неща и така. А конкретно нещо, което така много ти харесва като твое изпълнение, което си имал? Аз съм много... Мое лично изпълнение? Да. Не знам, не мога да кажа. Може за би мое... всички? Може би всички, да, може... но може би и не, защото аз не съм човек, който се прехласва по себе си. Аз винаги се критикувам, винаги не се харесвам, винаги дори малко в повече това, според мене, но аз съм такъв. Това. Но пък това може би изгражда и професионализма. Може би, не знам, аз съм такъв. Просто винаги търся в себе си грешките и това, което не съм направил, така. И в момента, в който мине, едното заглавие, ето, примерно вчера беше концерта, автоматически аз не съм примерно прехласнат към това. Автоматически вече мисълта ми и усилията ми и фокуса ми е в следващото, което предстои. Какви са бъдещите ти планове? Значи, както казах преди малко, това е Паганини от Лехар. Едно предизвикателство голямо. Другото, което е, имаме в главата си един проект с музика на Курт Вайл, което ми е така мечта, нали, да се направи. Малко по-нестандартно, малко по-арт, малко по-точно нестандартно, изведено от контекста на това, което е. И това е за сега. Това е интересно. Разбрах, че и на пиано също така свириш. Да, свира на пиано. Това ми е, как да кажа, голяма любов пианото. Винаги ми е до мен. До сега аз свиря, акомпанирам на мои колеги, акомпанирам на мои приятели, занимавам се с това. За мен това ми е огромно удоволствие извън театъра, извън нали, професията ми, която всъщност пианото им помага, разбира се. И така, това е. Смяташ ли и създаваш ли музика? Не, не създавам. Аз пресъздавам музика. Не създавам. Не мисля, че съм достигнал до такова ниво да мога да композирам. Или имам някакви неща в главата си, но не, това е просто като зародиш в мозъка ми. Разкажи ми някоя незабравима случка за теб на сцената. Ами, незабравими случки, те са всъщност много, но в момента се сещам за една-две, нещо такова. Първата случка беше моят дебют в Прилепа на Штраус. Как заковахме с мои колеги бутушите на колежката, която трябваше да ги, докато говори, да ги чисти. И ние ги заковахме на сцената на пода. Това беше просто. На нея също и беше дебют. Ролята ѝ е така трудна, но в момента беше просто потресаващ. И ако ме питате, аз не се гордея с това нещо сега, защото сега не би го направил. Другото нещо, което се сещам е, значи с това заглавие Българи от старо време с режисор Николай Априлов и изобщо колегите, с които играем, с Руслан Майнов и с Стефан Рядков, това е усеяно с импровизации и с случки. Аз никога няма да забравя
Понеже аз съм такъв човек, че на сцената, когато се засмея, това е пагубно за мен. Другите се забавляват, но за мен, защото аз не мога да продължа. Точно в момента, в когато Павлин отива в къщата на Хаджи Генчо да поиска Лило, нали, за своя жена, има там една сцена, където той се разплаква и така нататък. Един от пътите той просто ме изсипа се от някъде неговите сълзи и така нататък. И аз просто не можех да продължа. Това беше един много комичен момент. Докато след това, защото веднага след тази сцена започва дуета на Лила и Павлин. И така. И как те са много. Как успя да се измъкнеш всъщност от тази ситуация? Измъкнах се някак. Няма как. Просто няма как да не го направиш. Другото, което е, сега се сещам също за една случка. Няма да забравя, в един спектакъл ми се скъсаха гащите. И аз така по стената, по декора и няма да забравя никога това, да. И имах, такъв беше ме за сцена, че трябваше да се, може би трябваше да бъда с лице към публиката през цялото време, за да не се види това. Изобщо големи притеснения. То си е смях това, то няма как. На сцената емоцията те кара, преминава през смях всичко. Няма как. Рисковете на живото изпълнение. Да, да. Аз много искам да кажа, че нашата професия, особено професията на оперния певец, защото няма оперетен певец. Оперният певец пее и опера, пее и оперета. Оперетата е малка опера. Това е. И наживо, всичко се случва в момента. Това няма микрофони. В мюзикъла има, но в оперетата няма. И всичко разчиташ на гласа си и на това, което можеш. И затова изкуството го прави много по-трудно, много по-скъпо. И така. Но пък и това изкуство е вечно. Това изкуство е вечно, да. Това изкуство, особено в Европа, много се цени. За щастие в България би ми се искало да има много повече млади хора на нашите спектакли. Има, разбира се, но на мен ми се иска повече да има. И така. Пожелавам ви това нещо да се случи и на теб, и на твоите колеги. Мерси. Тъй като и ние сме гледали ваше изпълнение, наистина сте брилянтни. Благодаря. И ако искаш да пожелаеш нещо на нашите зрители... Ми искам да им пожелая да са живи и здрави и да бъдат много оптимистични. Много благодаря. Моля. Благодарим на Стефан Петков, че беше наш гост в студиото и че ни сподели интересни неща от живота си и от живота на сцената. Очаквайте скоро следващия епизод на Артист и останете с програмата на HD Sofia TV.